Ти си вратар, който търси всякакви начини да подобри играта си. Гледай тогава, това видео е точно за теб. I'm about to go level up, I cannot settle for nothing, I never been regular, always knew I could do better, I finally made it this far and I'm not looking back. They didn't see all the time that I put in, now me and the money are way too attached. Still repping 919, the city is mine and I put it all on the map. Coming for what I deserve, I put in the work, now I'm about to level up. Been on my grind since 2013, now the way that I live, I feel... Става въпрос за жонглирането. Това не е просто някакъв клоунски трик, ами метод за активна медитация, координация на очи и ръце и на първо място по важност за вас, мощен метод за усилване бързината на рефлексите на ръцете. Моята история с жонглирането е от една нова година, когато останаха едни толкова кисели мандаринки, че не ставаха за ядене и аз почнах да си жонглирам с тях. Тогава едва се намираха туториали в интернет и за няколко дни усвоих базовия патърн на жонглиране. Веднъж усвоиш ли го, то е като карането на колело. Никога няма да го забравиш. Онзи ден, докато стоях на улицата и си цъках нещо на телефона, случайен минувач ми бутна ръката и телефона ми излетя от нея. Още преди да е паднал под нейното ниво, аз си го хванах, сякаш нищо не се беше случило. Тогава приятелите, с които бяхме, изгледаха, сякаш съм направил нещо невъзможно. И се сетих, че трябва да запиша това видео за вас. Пък кога осъзнах, че жонглирането е наистина много мощен метод за инстинктивни рефлекси, веднъж режех нещо на кухненската дъска, когато ножът се отплесна и тръгна да пада. Тогава аз го сграбчих преди да е паднал на земята. Съответно се порязах и си дадох сметка, че този рефлекс е по-силен от инстинкта за самосъхранение. Ето и два много важни момента, на които трябва да обърнете внимание. Хвърлянето е по-важно от хващането. Защото хващането, ръката е свикнала да хваща неща, които падат в пространството, но не е как точно да хвърля, за да може да жонглира по базовия начин. Важното е да се хвърли по диагонал към другата ръка и там самата топка да е насочена така, че да падне върху ръката, която очаква да я хване. И второто важно нещо е, че винаги имаме по една топка във всяка ръка, а третата винаги е във въздуха. И когато е във въздуха и пада, точно преди да я хванем, се отърваваме от другата. Съответно, ако имаме две в ръцете и една, която хвърли много нависоко, колкото по-нависоко тя, толкова повече ще я чакаме да падне и точно в последния момент от вътрешната страна хвърлям топката, която е в ръката ми и хващам тази, която идва. Пълно е с туториали в интернет. Целта на това видео не е как да ви научи да жонглирате, ами просто да ви подсети за този мощен метод за подобрение на бързината на ръцете. Как да започнете? Купете си от магазин за левче или от спортен магазин тенис топки. Друг вариант е да използвате други предмети, но оптимално е да използвате тенис топки, защото те са най-удобни за хващане. Ако е топче и е по-малко, ще свивате пръстите повече и няма да е удобно. Ако пък са предмети с различна тежест или обем, също ще пречи. Препоръчвам да коленичите на земята над легло, така че когато изпускате, топките те да падат на леглото и бързо да ги взимате, а не да сте прави и да се навеждате да ги гоните по цялата стая или навън. Веднъж усвоили базовия патърн, ще може да научите множество трикове, за да разнообразявате или да увеличавате броя на топките, с които жонглирате. Но най-важното е, че ще бъдете по-бързи и по-добри вратари. Жонглирането е нещо малко, но вярвам, че ще ти бъде полезно и ще направи разлика в играта ти. Ако имаш въпроси, не се колебай да ми пишеш. Ще се радвам да помогна напълно безвъзмездно. А ако видеото ти е било полезно, последвай канала ми, защото ще качвам още подобни съвети.